Съзнанието и подсъзнанието са част от човешкото съществуване. Тайната за тяхната сила се предава от учител на ученик. Освен че ги срещаме в тайните езотерични школи на древността, те присъстват и в нашето съвремие. Използват ли руските части със специални назначения познания от времето на древните магове? Инструкторът по оцеляване и вице-президент на Федерацията по армейски ръкопашен бой Сергей Полунин ни разкрива лечителски техники и тайни от невидимия свят. Той вдига завесата на тренировъчната си програма и показва как се работи с професионални бойци. Но преди това ще потърсим къде се намират корените на неговата система и как едновременно се усъвършенстват тялото и духът. Историята е още в далечно-далечно минало, по време на суворовските бойци. Те са били знаменити майстори на ръкопашния бой. Ако говорим за 20 век, трябва да споменем името на Спиридонов, който е създал тези бойни техники за контраразузнаването, за специалните части, още в 20-те години. Неговият последовател, Алексей Алексеевич, се явява мой непосредствен учител. И в нашей системе очень большое значение имеет женское начало. В нашата система особено значение има женското начало. Дори нашето тяло е разделено на мъжка и женска част. Лявата ръка, да кажем, е женската част. Дясната е мъжката част, но без целостта на двете нищо не може да бъде създадено. Трябва да споменем работата на физиолога Бернштайн. На базата на неговите проучвания за нервната система, ние знаем как да работим с тялото и съзнанието в момента. Как си взаимодействат дух, душа и тяло? Има и четвърта съставна част. Това е нашето съзнание. Ако няма тази четвърта съставка, взаимодействие между другите три няма да има, защото духът може да взаимодейства с тялото само чрез съзнанието. Духът и тялото са противоположни едно на друго и те не могат да взаимодействат без съзнанието помежду си. По същия начин, чрез тялото, духът може да взаимодейства с душата, но съзнанието и душата също са противоположни. Те не могат пряко едно с друго да взаимодействат. Какво представляват те по-отделно? Духът е висшето аз. Това е Божията искра. Това е индивидуалното проявление на Бога в материалния свят. Тази божествена искра съществува във всеки човек. Тя е образът и подобието. Всичко е създадено по образ и подобие. Образът е духът, а подобието е проявлението на духа в света. За да бъде проявен в света, задължително трябва да бъде напълнен с енергия. И това напълване с енергия идва чрез съзнанието. Духът не може пряко да се отрази в материята, само чрез съзнанието. Но духът взаимодейства с душата също. Съзнанието напълва духа с енергия, с усещания, с неврозни връзки, а душата създава условия, така че духът да се прояви в материята. Душата е женското начало в човека. И затова жените, които са покрай нас, създават условия за нашата душа. Условията, създадени от душата, позволяват духът да се прояви в човек като частица от Бога. Духът е всичко. Всички качества съществуват в духа. А душата създава условия за проявление на определени качества. В зависимост от това каква жена стои до мъжа, такива качества се проявяват в мъжа. Бедата на съвременното човечество е, че не отчита всички тези взаимовръзки. Ако тялото има ограничен период на време, т.е. на съществуване, душата безсмъртна ли е и къде е духа? Има ли време при него? Време находится в том же секторе, что и душа. Времето се намира в същия сектор, в който е и душата. Душата е вечна. Времето също е вечно като душата, докато не се откажем от времето и от душата. Имаше гениално откритие на Козайрев. Миналото, настоящето и бъдещето съществуват в един момент от време. Нашето съзнание, нашето ляво полукълбо, което определя вниманието на 15 градуса, определя в коя от всички 24 варианта на възприятие съществуваме на момента. В зависимост от това къде се намира нашето съзнание в миналото, настоящето или бъдещето, ние възприемаме този отрязък от времето. Съзнанието като фотона може да се проявява или като вълна, или като частица. Или.
Всъщност съзнанието и подсъзнанието се обработват от различни части на нервната система. Съзнателните процеси предимно се обработват в лявото полукълбо, в кората на лявото полукълбо мозъчно. Но огромната част от нашата нервна система, това е така, тя обслужва подсъзнателните, вложените в нас рефлекси, импулси и така нататък. Съзнанието, т.е. лявото полукълбо, работи с около една четвърта от секунда по-бавно, отколкото дясното полукълбо. Т.е. съзнанието винаги закъснява малко от подсъзнанието. Защото съзнанието играе ролята на антивирусна програма. То трябва да провери всяка една информация, която стига до нас и да прецени дали тя е заплашителна или не, за да я пусне. Където ни е погледа, там ни е съзнанието общо взето. Нашето съзнание се ръководи чрез нашето внимание, нашето внимание се ръководи чрез нашите сетива, зрението е едно от сетивата, които имаме. Ако ние се концентрираме съзнанието, погледа и вниманието върху едно нещо, ние губим всичко друго, всичко останало. Тоест, когато съзнанието се фиксира върху нещо, то вече е неподвижно. То не може да реагира. Особено когато искаме да наблюдаваме една точка или едно движение на противника, или да кажем, наблюдаваме само оръжието в ръката му или нещо друго, ние със сигурност ще получим удар. Побежите без съмнение и страха, закривайте правый глаз. Заживейте без страх и съмнение, закривайте дясното. За счет того, что я просто вхожу в пространство через левый глаз, выдох снимает напряжение. Издишването сваля напряжението и извежда съзнанието навън. По задното течение пускам съзнанието и тялото нагоре. И тук вече разширение на съзнанието. Это правое полушарие. Лявото око, това е дясното полукълбо. Там няма съмнение и страх, няма и действие. Когато разширявам съзнанието, се включват двете полукълба. Съзнанието трябва да бъде свободно, то не трябва да се концентрира върху опасността. Съзнанието има страх, подсъзнанието няма страх. Това е основният принцип на нещата. В момента, в който съзнанието има страх и затова то проверява всяка една информация. Подсъзнанието няма страх, няма болка, няма проблеми, няма напрежение, няма нищо в него. Когато съзнанието е свободно, то може да блуждае дори около ситуацията. Но въпреки това, подсъзнанието ще улови всяка една промяна в ситуацията. Ще реагира на всяко едно нещо, което трябва да се случи. Когато гледаме втренчено, когато гледаме така фокусирано върху нещо, ние използваме така нареченото оперативно зрение, което е около 15% като градуси. Около 15 градуса. И останалата част от нашето зрително поле, това също е периферното ни зрение, което е подвластно на подсъзнанието. Това е бързата част. Периферното зрение е това, което реагира бързо, това, което лавя бързо ситуацията. Там са инстинкти, там са рефлексите, това е подсъзнанието. Това е виждането на подсъзнанието. Нашето съзнателно зрение е бавно. То, както казах, винаги изостава поне с четвърт секунда от самата ситуация. Съзнанието под формата на вълна може да се проявява във всяка една точка на пространството и времето. Съзнанието се проявява като фотон. Това е принципът на подобието. По същия начин, като фотона, който може под формата на вълна да се проявява във всяка точка на времето и пространството. По същия начин го прави съзнанието, след което може да се прояви като частица, не само като вълна. Ако изведа съзнанието от тялото си под формата на вълна, също като фотона, то може да бъде проявено във всяка една точка на времето и пространството във Вселената. Когато е там, то може да се прояви като частица и да създава също като при телевизора различни образи. Това е обяснение на ясновидството – минало, бъдеще, настояще. Съзнанието е инструмент, който управлява тялото и ако в тялото възникне напрежение или болка, съзнанието отива точно в това място. Ако освободим тялото си от напрежение и болка, може да изведем съзнанието от тялото и да го насочим във всяка точка от пространството и времето или да създадем определени условия. Козирев е правил експерименти с огледала, така разположени, че те са сваляли информация от миналото, бъдещето, настоящето. Подсъзнанието. То може да се прояви чрез работа с махало, да кажем. Може да задаваме въпроси на подсъзнанието и то да отговаря с да или не. Това е най-елементарният метод да получим информация.
Можем директно с подсъзнанието си да отидем и да видим къде какво се случва. Но не само да видим, а и да влияем на ситуацията. Наблюдателят винаги влияе на наблюдаемия обект. И ако нашето съзнание е наблюдател, то също може да влияе върху това, което наблюдава. Също като хипноза на разстояние без думи. Образът е информация. Без загуба на енергия може да се предава на различни разстояния. Ако това са образи в дясното полукълбо, образното мислене, лявото са тези частици, които могат да влияят на наблюдавания обект. Има 24 варианта, в които могат да се случат нещата в реалността. Ние можем да очакваме само в един от тези варианти на събитията. Всяко дете има 24 варианта на избор на ситуация. Възрастните имат не повече от 3 варианта. Но ако развиваш съзнанието си и ако не търсиш само 24-те варианта в окръжност от 360 градуса, а в сфера развиваш всичко, тогава имаш много повече варианти. Развиваме сферично съзнание. Тоест, всичко е сфера. Съзнанието, музиката, вибрацията, всичко е сферично. Там вече всеки вариант може да се случи. Средностатистическият човек, това са три варианта, не повече, и той може да избере един от тях. Може да промени миналото, тъй като всичко е породено от нашето съзнание и нашите съмнения по този повод и по тази тема също са родени от нашето съзнание. Те произхождат от нашия негативен опит. Нашата задача е да изкараме съзнанието на позитивно ниво, за да можем да неутрализираме всички тези негативни опити, които имаме. За съжаление, всичко около нас се опитва да ни свали и да ни вкара в негативния опит, който имаме. И в телевизията също много често го вършат някои ваши колеги. Всички новини, които носят негативни преживявания, те направляват човека в единствения очакван негативен вариант. Затова винаги е по-добре да се показва позитивния опит. Не трябва да се борим срещу мрака. Това е взаимодействието между мрака и светлината. Когато е тъмно, просто палим лампата. Ние не анализираме защо е тъмно, просто включваме светлината. Включването на позитивния опит като светлина е достатъчно, за да се разсее тъмнината и негативното. Това, с което се борим, винаги го усилваме. Затова трябва да увеличаваме първо позитивния си опит и да храним нашето съзнание с него. Естествено, в боеви условия нужда да изпълняваш задачи. От една страна нарушавате закон на Вселената, от друга страна пък го изпълняете. Ако човек е напрежение, трябва да му свалим напрежението с ножа. Но трябва през лявото око да го свърша това нещо. Тогда после боевых действий мне не нужно уходить в монастырь и молиться. И когато ми е свободно съзнанието, след боеви действия нямам нужда ходя в монастир и да се моля за упрощение на действията и така нататък. Просто му пускам душата във вечността. И когато ни нападнат, как да не мислим лошото на противника? В зависимост от нашето съзнание, ние привличаме едни или други ситуации. Ако преработим нашето съзнание и излизаме винаги в положителния слой на събитията, нищо няма да се случи с нас. Но ако не сме го обработили до края, ние сме намерили нещо негативно в душата, в съзнанието си, то Вселената като огледало ще отрази този негатив към нас и винаги ще ни прати някой изпълнител, който да ни покаже, че в нещо бъркаме.
Тоест, ние сме причината за всичко негативно, което идва към нас. Ако признаем това пред себе си, тогава има възможност да го променим. Ако при нас дойде човек с негативно съзнание, това е само за да ни покаже, че в нас съществува такова негативно съзнание. Ако вече сме го разпознали в себе си, неговото негативно нещо може да го пуснем и да мине покрай нас. Взаимодействието винаги върви на ниво съзнание. Сам по себе си куршумът не лети. Има съзнание, което е изпратило този куршум и което го управлява. Това, което се е наблюдавало при снимане, е, че дори пред куршума има следа, не само след него. Буквално има енергиен поток. Отведем от себе си този енергиен поток. Ако има противоборство на огневи контакт, и ви напрежением рук поднимаете оружие, ако с напрежение в ръцете дигате оръжието, то пуля обязательно будет лететь место напряжения. То куршума срещу вас ще лети точно в мястото на напрежението. Это же вы поднимаете оружие за счет инерции, да, за счет... Ако вдигнете обаче оружието с инерция, чрез волна, еще уходить с линии атаки. И при това се вместе от линията на атаката правилно. То все пули будут сигнать. Всички куршуми ще минат покрай вас. Потому что пули управляет сознание. Тъй като куршума се управлява от съзнание. Тот, кто целится, его съзнание управляет. Тот, който ги цели, неговото съзнание управлява траекторията на куршума. И когда снимали полет пули... Когато се снима полет на куршума, очень чувствительными, да, камеры. Много чувствителни камери. То заметили, что впереди пули что-то движется. Забавляют, что и впереди куршума нечто движется. То есть это энергия сознания, которая направляется. Энергия сознания, которая правит коридорно, направляет куршуму. Если вы эту энергию сознания противника переводите в сторону, то пуля будет уходить. Если сознание противника отведете в сторону, куршума тоже там шумит. На этом построен эффект неуязвимости, да? Всички неуязвимости в боя са построени на този принцип. Когато някой човек тръгва да прави нещо, в случая да прави движение или атака срещу нас, той изпълнява програма, която е била създадена в неговото съзнание и тялото изследва. Той прави движение, което е програмирано в неговата глава, вече да го направи по този начин. Има момент, до който тази програма може да бъде променена с наша реакция, с вик, с шок, с подлъгване. На тази база се градят, да кажем, финтовете във всички бойни изкуства, в бокса, нали, лъжливи движения, финтове и така нататък. В система се разчита страшно много на лъжата на съзнанието, т.е. на промени на програмата, с която е тръгнала атаката на другия. Може да бъде с вик, може да бъде с движение, може да бъде по най-различни начини. Познавайки как действа мозъка, ние може да предвидим реакцията на противника, така ли? Може да използваме реакцията на противника, познавайки как работи мозъка. Ето енергия. Това е енергия, която върви през ръката в някоя точка от противника. Кой управлява тази енергия? Съзнанието. Ние можем просто в това съзнание да пренасочим взаимодействието. По какъв начин? Ако не нарушаваме законите на Вселената и се движим по Вселената и златното сечение, т.е. всяко съзнание влиза в тези тесни движения и то вече е управляемо. Човек проявява своето съзнание, насочва го, но когато се движи естествено по златното сечение, неговото съзнание и намерение по това златно сечение изтича надалече и продължава да се движи. Вселената ми показва, че има нещо неправилно в мен. На базата на това, което мога да управлявам своето съзнание и тяло, мога да поправя този опит и да го насоча извън мен. Основният принцип е човек да бъде без напрежение. Човек издишва напрежението. Т.е. ние основно трябва да издишваме напрежението. Когато говорим за система, когато говорим за тая активна форма, нали, на дишането, когато я предлагаш в бойните изкуства, това е различно от йогийски тип дишане или тишане, за да влезеш в трансово състояние или нещо друго. Не са толкова разпределени фазите, нали, дали ще бъде диафрагмата или повърхностно или дълбоко коренно дишане. Диша спрямо ситуацията, но тяло трябва да е свободно, за да може да диша правилно. В крайна сметка има елементи, които, как да кажа, те са свързани, всяко елементи на движение, които са свързани с дишането. Ако говорим, че земята и въздуха са противоположни като елементи, примерно, в природа, като стихии,
Колкото повече земя има, толкова по-малко въздух има. Един балон, когато му е пълни с въздух, той отива нагоре. Когато е без въздух, той пада надолу. Тоест повече въздух, по-малко земя. По-малко въздух, повече земя. Съответно, ако човек иска да, ако движението е към земята надолу, или ако иска да свали другия човек надолу или нанася удар, тогава трябва да издиша. Т.е. по-малко въздух ще има повече земя. Ако искаш да изкараш другия извън равновесие, трябва в него да има повече въздух. Той трябва да е по-далече от земята. Тогава вдишваш съответно. Каква е ролята на чувството любов? Любовта. Това е условието. Колкото повече любов имаме, толкова по-малко може да ни въздейства всяка негативна енергия. Когато казват, че енергията е неутрална, това е голямо заблуждение. Има енергия на позитрони и на електрони. Ако негативната енергия се движи към нас, ние можем да я пренасочим. А ако сме в състояние на любов, любовта се намира в този сектор, в който е и водата. Върху водата можеш да поставиш игла и тя няма да потъне. По същия начин, нашата душа и любовта, в която живеем, имат такова повърхностно напрежение. Ако живеем в любовта, всичко негативно ще минава покрай нас. Това се постига чрез упражнения. Това е с което се занимаваме на тренировките. Здесь сознание внизу, а потом туда пускаем. И его уже сваливаем. Да? Пуля просвистела и аша. Какви лечителски практики използвате в система? Ако нашето съзнание е позитивно, то изчиства от тялото ни всички негативни моменти. Всички болести се проявяват на негативно съзнание в нашето тяло. Всяко напрежение на съзнанието се отразява и в тялото. Ако премахнем напрежението от тялото, то оздравява. Ако въведем позитивното в съзнанието си, то също отблъсква всички проблеми и болешки. За да се прояви и да изчезне, трябва първо да я усилиш. И ако някъде има блокаж, да кажем в ръката, взимам нож и усилвам тази болка. И след това, когато отпусна съзнанието си от тази точка и от цялата болка, нашето съзнание се концентрира единствено и само в тази точка. Усилваме още повече. След това моето съзнание, мислено по вълна, го извеждам извън тялото. Негативното съзнание, което е било в тази точка, с вълната изчезва. Самото тяло не може да бъде напрегнато. Нашето негативно съзнание го напряга. Може да го увеличим или да го махнем. Това е принципът. Първо усили, после пусни. Когато съединим работата на лявото и дясното полукълбо, тогава скоростта на нашето съзнание се увеличава в пъти. Когато съзнанието е на такава скорост, лесно можеш да се справиш с всякакви усещания, като болка, напрежение. Най-лесно това се прави чрез движение. Усилваме напрежението в нашето тяло, като включваме принципа на стихията на земята. След нея, като водата с движение, раздвижваме това нещо. Отпускаем это напряжение на теле. След това, чрез стихията на въздуха, чрез дишането, отваряме гръдния кош. Буквално освобождаваме нашата душа чрез дишането. И цялото напрежение се разсейва и отиваме в позитивно съзнание, където това напрежение го няма. Тоест, може чрез преработване на естествените движения да се справим с много проблеми, които имаме. И тъй като може да променяме миналото, може да се връщаме в тази точка, откъдето е дошло заболяването. И там да решим този проблем. Например, случка от моето семейство. Дъщеря ми играла в футбол, скочила да удари топката с главата. И тя като всяка жена се чудила как ли изглежда отстрани. Паднала лошо, ударила си крака.
Искали да я закарат в болница, но тя помолила да я закарат вкъщи при баща й. Буквално на ръце я донесоха до вкъщи. И започнах да работя по този начин. Върнахме момента, когато тя е скачала за топката и мислено изменихме момента. Казахме, че добре се е приземила, че всичко е наред с нея. Включихме друг вариант на развитие на събитията. След това създадохме желан образ в бъдещето. Представихме си как е станала, всичко е наред и отива на училище без всякакви проблеми. А тя искаше да остане, да е добре, но да не ходи на училище. Когато се събудих, чух боси крака да тичат в стаята и разбрах, че с нея всичко е наред. Всичко е създадено под съзнанието. Връщаме се в миналото, променяме го, то се променя в бъдещето и се връщаме в настоящето. Това ми прилича на практиката на древните магове, т.е. говорим за едно познание, което датира много отдавна и се среща в различни практики. Отсъствието на достатъчни знания и липсата на обяснение увеличават мистиката. Маговете са хора, които са имали знания. Хората, които са наблюдавали това без да имат знание, просто са мистифицирали нещата. Всички древни магове са хора, които са знаели как е построен светът, Вселената, душата, човекът и така нататък. Какво е това да баеш на вода или така наречената водна магия? Когато човек предава определен образ, водата е способна да предава образа по-нататък. И ако в този образ сложите собствени усещания от тялото си, то и тези усещания ще предадат през водата нататък. Какво трябва да правим, за да се сбъднат нашите желания? Създаваме образ на бъдещето. Пълним го с усещания. Например, искам нова кола. Виждам тази кола. Сядам в нея. Чувствам я с ръцете си. Чувствам мириса на кожения и салон дори, ако реша. Но това не е достатъчно. Вселената трябва да види, че аз ще бъда щастлив в този момент. Тогава предизвиквам състояние на щастие. Представям си и изпитвам щастие. И ако Вселената види, че сме щастливи, тогава ще го изпълни. Много хора чрез своето нещастно състояние отблъскват всичко добро от себе си. Трябва да се научиш да удивляваш и да се радваш на света като дете. И за това Христос е казал: бъдете като децата и ще се отвори Царството Небесно. В природата съществуват две сили – съзидателната и разрушителната. И двете имат главни роли във филма на нашето съществуване, носещ името «Големия взрив». Ако не беше разрушителната сила в тази точка насред нищото, както ни учат физиците, Вселената нямаше да се роди. Този закон откриваме и в историята на народите. Щеше ли да има България, ако нашите деди не я защитаваха живота си? Представите за добро и зло се размиват, когато мислим за бъдещето и за каузата.